Добро утро, приятели! Днес ще коментираме за пореден път темата за казана. След като сутринта, случайно, аз не гледам предизборни коментари и дебати, но случайно попаднах на дебата за София и видях как Ваня Григорова и Диан Николов се отстрелват едни други, са едно те помежду си са основните врагове, а не е с глобката. С такова поведение няма да стигнем далеч като народ и като държава. Но след малко ще говорим по този въпрос. А искам да започна с служебните по въпроси. Най-важният служебен въпрос, разбира се, винаги е да четете книги. Днес няма да ви обиждам, затова днес вече отново ви призовавам да четете книги. Вчера ви обидих като телета и като хора, които не мислят, и затова ви казах не четете книгите ми, но днес няма да ви обиждам. Четете книгите ми. Може да четете моите, може да четете други книги, защото те ви карат да мислите и да стигате до изводите сами. Другото служебно съобщение е, че това е канала ми в Twitter, който развивам лека по лека, защото закриването на канала в YouTube е въпрос на време. Натрупах си твърде много врагове и сред соросоиди, и сред гербаджи, и сред възрожденци и всякакви такива. И според мен е неизбежно да го думнат накрая. Та развивам място в Twitter, където в бъдеще да пренеса дейността си. Също така, видеята се качват и в ето това място, facebook.com профила ми, който се казва Бай Добри Божилов. Това ми е основният профил в момента. Видеос. Там в видеята в този профил се качват всички видеа, които се качват и тук. Не, че Фейсбук е по-защитен от блокиране, дори той е по-незащитен от YouTube, но надеждата ми е, че няма да стане блокажа едновременно. Тоест във всеки ден, когато ме гледате тук в YouTube, може да ме гледате и тук в... Ето на този канал, facebook.com, by Добри Божилов, Videos. Това, което виждате отдолу, www.commentary.com, е най-основният ми блог, първия сайт, който съм стартирал още преди 22 години. Той е под мой контрол, аз го хоствам и ако насякъде друга да ме опукат, тук ще бъде съобщено къде ще е новото място за видеата. На самия него сега няма видеа, но има съобщение къде са видеата. В момента съобщението е за този канал тук в YouTube и за резервния във Facebook. Но ако ме опукат, да знаете на този адрес коментари.com, запомнете го. Ще може да получите съобщение от мен къде се намирам. И едно последно служебно съобщение. То е за 4 ноември, припомням, другата седмица, събота, от 16 часа съм в хотел Рига, в Русе, среща с читатели. Заповядайте да поговорим. Сега минаваме на политическите въпроси. И те са, че Бай Добри е някакъв идиот, глупак, наивник, някакъв Дон Кихотовец, който призовава за обединение на опозиционните кандидатури в София преди изборите с цел да нанесем някакво круше и евентуално да бъде вот на недоверие за сглобката. Но вместо това сутринта видяхме грозни сцени между Ваня Григорова и Диан Николов. Вместо да са съюзници, вместо единия да се откаже в полза на другия, те си разказаха играта. Ваня Григорова извади компромати срещу Диан Николов, свързани с имотното му състояние. Компромати, за които и аз съм говорил и които са обективни, истински са. Ясно е, че има странно забогатяване на семейството му, вероятно свързано с политическата дейност на майка му, като виден гербер в Пловдив. Това е безспорно, така казал съм го. Не мога да кажа, че Ваня Григорова лъжи. Но не мога да кажа и, че Диан Николов насреща лъже, като издаде въпроси за Истанбулската конвенция и за гей бракове и за джендери и прайдове и така нататък. И тя не можа да отговори. Истината е, че нито той отговори достойно на въпроса за имотите, като каза, че били дарение, с което заприлича на оня председател на Общинския съвет в София, който обяви, че неговите имотите, повече от 40 на брой, били от 120 години трудов стаж, т.е. пак някакви дарения от роднини. Та и той обича дарени от роднини, а тия роднини откъде ги имат, ясно кой е роднината. Но и Ваня не можа да отговори в интерес на истината достойно на въпросите за прайдовете и за
Истанбулската конвенция. Сега, тук трябва да кажа, че част от компроматите срещу Ваня си противоречат едни на други, защото нали, те я обвиняват, че е циганка. Може и да е така. Между другото, ако имаме такива цигани, ограмотени, образовани, които работят, ние към това трябва да се стремим. Т.е. тя, ако е циганка, тя е модел за това какви цигани трябва да имаме. Нали, нали такива цигани искаме, а не кръци, мошеници, престъпници, изнасилвачи и само се чудят какъв зулум да направят. Искаме грамотни работещи цигани. Но въпросът е друг. Ако Ваня е циганка, малко да я обвиняват в пристрастие към хомосексуализма и към гейовете, и към джендерите е несъстоятелно, защото трябва да знаете, че циганите са много по-морални от нас в това отношение. Един циганин ще убие сина си, ако разбере, че е гей. Трябва да знаете, че при тях консервативните правила, т.е. здравия разум, семейството е много здрав. Циганите много здраво оценят семейството. Циганите умират за семейството. И да се обвинява една циганка, че е джендърка и гейца, е малко несериозно. Но, от друга страна, е факт, и тя не отговори достатъчно ясно, че не отговори достатъчно категорично срещу тези аргументи. Т.е. тя вероятно е в някаква зависимост по линия там на Станишев, Моника, европейската левица, т.е. тя е малко така от опозицията на Корнелия Нинова, която е по-така консервативно-комунистически настроена, поне по този въпрос. По въпроса за оръжията за Украина, Корнелия не е толкова консервативно настроена. По въпроса къде работи сина и в Америка, нали, също не е консервативно настроена, но по въпроса за гейове, джендър е консерватив. Вероятно циганката Ваня, която вътре в себе си е против гейове и джендъри според мен, е в някаква зависимост от семейство Станишеви и от тази линия в БСП и затова не можа да отговори много достойно на тези въпроси, както и Деян Николов не можа да отговори за имотните въпроси. Но срамното е, че и двамата си задават един на друг тези въпроси. Бай Добри тук говори, че те трябва да се обединят, че опозицията трябва да излезе с един кандидат. Призовавам всеки един от тях да се оттегли в полза на другия. Дори призовавам Ваня да се оттегли в полза на Деян Николов, макар че тя води в резултатите в момента. Това е по-добре, отколкото да пратим Хикимян срещу Васко Десето на балотаж. Обаче аз изглежда съм някакъв шантав, ненормален такъв луд, който предлага някакви налудничеви неща. Аз съм като лудия, дето, като лудата Касандра, там дето крещява не пускайте коня в Троя, защото от него ще излязат войниците и ще превземат града. Някакъв човек крещи единствен, вижда истината, всички други действат наобратно, включително тия, за които се отнася там. Менелай, нали, Парис, нали, всичките, които са засегнати, те пускат коня в това. И днес, днешно време, Ваня, БСП, Възраждане, нали, те се бият един срещу друг, вместо да се обединят. Не знам аз ли съм идиота, тяхно ли е нормалното поведение, но аз считам, че трябва да има единен кандидат. Те явно не считат така, ще се избият ни други. Разбирам друг да вади тия компромати срещу Ваня, примерно, или друг да вади компроматите срещу Николов. Разбирам аз да вадя компроматите. Аз не съм политик, аз съм наблюдател, журналист, общественик, който задава неудобните въпроси на всички. Това го разбирам. Ама те един срещу друг. При положение, че ако не дай си Боже, всъщност дай Боже, някой стигне на втори тур от тях, ще разчита точно на гласовете на другия. И да е такова замеряне с оплювки, с компромати между тях, това е престъпление. Това е престъпление спрямо вас, избирателите. Това е пълно малоумие. Тези хора сякаш се стремят да провалят собствените си кандидатури и да пратят Антон Хикимян срещу Васил Тързиев на балотаж. Това е истината. И вчера излезе едно социологическо проучване. Ще ви обясня и за проучванията. Според мен манипулативно, но смущаващото е защо е направено това, което ме притеснява, да ви кажа, по същите причини. Ето това проучване излезе. Днеска излезе и друго, ще ви го покажа и него, но това проучване, което излезе, което така е в полза угодно на ГЕРБ и на Възраждане от някаква световно абсолютно неизвестна агенция Adline, която аз не съм я чувал до момента, не знам някой чувал ли е, но то дава странни резултати, съвсем различни от всички други, а именно Антон Хикимян води,
И забележете, Деян Николов е на второ място. Бори се за влизане в балотаж. Ваня Григорова, Деян Николов е на трето място. Ваня Григорова на четвърто. Сега това проучване изглежда много угодническо, защото урежда ГЕРБ и Възраждане. Сякаш ГЕРБ и Възраждане са в една лодка. Сега, ако урежеш само ГЕРБ, щяха да изведат Хекимян на първо място, нали? А останалите части да съвпаднат с другите проучвания. Ако уреждаше само Възраждане, щяха тия двамата да са си както в другите проучвания. Терзиев на първо място, Хекимян на второ. И тук само щеше се премести. А с това проучване изглежда като сякаш един и същ център се опитва с едно проучване да уреди ГЕРБ и Възраждане. Знаете, аз съм говорил друг път, че Възраждане са скрита лимонка на ГЕРБ, но сега не е въпросът това да говоря, просто показваме това проучване. И въвличането на Възраждане в него, не знам те ли са го поръчали, но ако са го поръчали и в някаква колаборация с ГЕРБ го правят, това проучване очевидно в частта Възраждане има за цел да мотивира избирателите на Деян Николов да си гласуват за него, за да се намали резултата на Ваня Григоров. При положение, че Ваня Григорова има стабилна предина пред Деян Николов в другите проучвания, които е по-вероятно да са верни, очевидно въвличането на Възраждане в това проучване показва, че Възраждане играят срещу Ваня Григорова и е за тия двамата първите. Това е просто съмнение, аз нямам никакви доказателства, но по този начин това проучване, нали, излиза се едно, че Възраждане и ГЕРБ са в един отбор. Днеска излезе още едно проучване, Alpha Research, което горе-долу показа, повтори предните проучвания, така по-големи. Нали, Васил Терзиев води и Хекимян и Григорова са така близо един до друг, с леко предимство на Хекимян. Възраждане е доста назад, виждате. Сега аз считам, че това проучване е по-достоверно по следните причини. Първо, големите агенции, включително Alpha Research, като наближат последните дни преди изборите, си коригират проучванията и каквото и да са говорили преди това, дават някакво проучване, което по-близо ще е до резултата, за да не се изложат. Защото имаше големи излагации в миналото с прогнози за резултати. Най-голямата издънка беше, че когато предвиждаха 80% изборна победа на Петър Стоянов през 2001, па на първи тур спечели Георги Първанов с 34 на 33%. Пълно разминаване. Между другото, тогава аз бях единствения, без да съм социолог, който предвиди, че Георги Първанов може да спечели изборите. Статията ми още стои и Първанов поема огромен риск, защото може да бие. След тогавашната издънка те вече имат така едно по-внимателно поведение и пропагандата социологическата е горе така преди изборите, но последните дни преди изборите се прави някакво завойче, за да се види горе-долу какви са истинските резултати и това се видя, нали, на, примерно на предишни избори, когато изобщо не даваха никакъв резултат на Атака и след това в последния момент, нали, последната седмица преди изборите, изведнъж Атака се изстреля, нали, и влезе с 8-10%. Нали. Как така за една седмица се появява нова партия с толкова? Тя всъщност винаги си е била с толкова, но последната седмица и ги показаха. Така че това е политиката, която на социолозите в последната седмица да показва горе-долу верни резултати. За последната седмица, виждате, това е едната причина, нали, поради която вярвам на тези агенции. Основните агенции последната седмица показват ето това. Тоест, виждате, на Вани трябва около 1%, който може да и го осигури както Деян Николов, така и Ивайло Вълчев. И неговата вина не е по-малка. И той може да се оттегли, Слави Трифонов може да се оттегли и тези проценти да помогнат за влизането. Така, едната причина да вярваме, че сме в последната седмица преди изборите. Втората е, че припомням, първия, който извади информация, че Ваня Григорова е дръпнала и има шанс за второто място, беше Иво Желев, един почтен социолог. Аз всъщност това проучване така ми привлече вниманието и ме накара да помисля за подкрепа на Ваня Григорова. Човека е стабилен, почтен е, няма да направи някакви големи безумия и най-важното, той това проучване го издаде доста преди изборите, т.е. без да е принуден преди изборите за последно, нали, да казва ето да не се изложа, даде го тогава, нали, когато още социологът се поща за манипулации. Той даде тези данни, че Ваня Григорова има сериозен шанс за второто място. Така че, тръгвайки от Наиво Желев агенцията и след това гледаме всички агенции, нали, сега в последната седмица
показват, че това е резултата. Тоест виждаме, ето тази ситуация, действително има шанс опозиционен кандидат да стигне на втори тур, но ето в този е ключа, па точно не в него, в началника му Костя, и в този, всъщност не в него и на него, в началника му Славчо. Това е реалността. Дали някой от тия двамата ще прояви отговорност и ще се оттегли? Не знам. Казвам да се оттегли само от изборите за кмет. Нека си останат на листата за общински съвет. Дали ще го направи? Не знам. Но аз все още съм длъжен да кажа, не само съм длъжен, аз го мисля, че все още съществува дори на лудничевия вариант Ваня Григорова да се оттегли, за да може Деян Николов да отиде на втори тур. Това е възможно да се случи. Ако от тия 20% на Григорова дори половината подкрепят Деян Николов, ето виждате, той настига Хикимян. Знам, че е безумно, знам, че е налудничаво, но някаква схема за обединение на опозицията трябва да се случи. Затова аз призовавам за всичко. Разбира се, по-добре е да бъде подкрепена Григорова, но ако не стане, тя също може да прояви държавническа мъдрост и да направи това, което е добро за държавата. Защото, Ваня, дали си на трето или на четвърто място, в крайното класиране няма значение. Ако заради саботажа на Възраждане и Има такъв народ ти останеш на трето място, това е същото като да си била на четвърто място. Това е същото като да не си участвала на изборите. Така че ако искаш да постигнеш нещо и ако виждаш, че другите са инати и за нищо не стават, подкрепи някой от тях. Не защото искам да изберем човек, който за нищо не става, а защото това е вот на недоверие за сглобката. Няколко пъти го казах, изборите в София могат да съборят сглобката. Няма значение дали Деян Николов ще стане кмет на София, дали Ивайло Вълчев, дали Ваня Григорова. Направим ли пробив с някой от тях? Сглобката пада. Да, разбирам, че този призив е налудничев, но призовавам. Значи призовавам като някакъв Дон Кихотовец, въпреки това, което чух сутринта в дебата, това, което чух, нямам надежда, че някой ще го направи, но съм длъжен с ръка на сърцето да кажа, че това трябва да се направи. Трябва един от основните кандидати на опозицията да се откаже в полза на другия, за да сме сигурни, че ще имаме кандидат на втори тур. Трябва, ако е нужно, да се откаже Ваня Григорова в полза на Деян Николов. Тогава шанса за втори тур с Деян Николов е по-голям, отколкото ако никой не направи нищо, сега да разчитаме на Ваня Григорова да отиде сама на втори тур. Не, че няма шанс. 1% не е толкова много. Но ще е трудно. Докато ако се обединят опозиционните гласове, вече Хикимян остава много назад и няма как да ги прескочи. Така че това е сигурният начин, е обединението. Може да не се споделя това от политиците, аз имам различно мислене и ще продължа да си държа на мнението, че това трябва да се случи. Призовавам за последно, останали са 3 дни до изборите, ако за последно в тия последните дни Господ им отвори мозъците, поне на един от тия тримата, ако Господ отвори мозъците, може да промени. Значи или Ваня Григорова да прогледне, или Деян Николов, или Ивайло Вълчев. Един да прогледне и да се откаже. Това увеличава неимоверно шансовете на другите. Ако се откаже Ивайло Вълчев, неговите гласове и Ваня прескачат Хикимян. Ще е рисково, но прескачат. Ако се откаже Деян Николов, разликата с Хикимян става огромна. Не мога да ги настигне изобщо. Ако се откаже Ваня Григорова, Деян Николов и дори половината от нейните гласове, ще има голям шанс срещу Хикимян. Това е истината. Един от трима трябва да прояви разум. Ако Господ помогне, това да стане. Ако не помогне и отидат на изборите, трябва да се надяваме Ваня Григорова, която е най-напред, сама да добута още тия няколко процента, дето и трябват, за да избута Хикимян. Не знам. След 3 дни ще разбереме 4 истината. Но да повторя, въпреки че аз по принцип не гласувам, разбирате защо, в такъв хаос, взаимни оплювки,
и хора, които са абсолютно безотговорни, да гласувам за някой от тях, няма смисъл. Но ще направя този компромис, ще ходя да гласувам за Ваня Григорова, защото е най-напред, иначе ще да ходя да гласувам за Деян Николов, нали? За да пробваме да прокараме кандидат на опозицията. Тоест, аз правя компромис. Дали политиците са склонни да направят компромис в полза на избирателите, не знам. Сега ще минем на следващата много интересна тема. За нея не съм подготвил такова картинка, защото накратко ще ви представя тъмни облаци над Украйна, защото в Америка избраха за председател на долната камера на парламента някакъв краен тръмпист. Само сега ще пробвам да го намеря. Майк Джонсън, конгресмен от Луизиана, ето го ще ви го покажа, все пак намери го. Той е краен тръмпист. Той е дори по-краен от Тръмп. Той е за забрана на гей браковете, забрана на абортите, преразглеждане на ключови съдебни решения. Тоест, той е по-краен от предния председател на Конгреса и най-важното в случая, той е категорично против помощта за Украйна. Което означава, че в долната камера на Конгреса помощта за Украйна много трудно вече може да мине. Сега председателя на Конгреса не е всесилен, както не е всесилен нашия председател на парламента, но когато има със себе си голям брой конгресмени, които мислят като него, заемането на тази позиция може да го направи много силен и да предреши някои решения. Тоест, ако голям брой конгресмени са против помощта за Украйна, председателя може много спокойно да отменя гласуванията за Украйна, да ги отлага, да ги отхвърля, да променя законопроекти, т.е. да вади някаква част от законопроекти и да гласуват, да се гласува останалата част, примерно, която е без Украйна. Предният председател направи едно такова, за да прокара един законопроект. Байден беше предложил в кюб всичко помощта за Украйна, за бюджета и така нататък. Он си извади помощта за Украйна и законопроекта мина. Сега Байден е предложил подобен законопроект с едновременно да минат помощите за Израел и за Украйна. За 100 милиарда долара, предполагам, че ще се направи същото, ще се извади помощта за Украйна и ще се гласува само за Израел. Което означава, че най-малкото помощта за Украйна ще минава вече по-бавно. Дори на някакъв етап тя да стигне, тя ще е по-малко и по-бавна. Ситуацията много прилича на спирането на помощта за Южен Виетнам през 70-те години, описана от Хенри Кисинджер, което довежда до крах на Южен Виетнам. Знаете, Кисинджер сключва мирни споразумения, успява се договори с Севера, но след това свалят Никсън от власт, идва Джералд Форд, той има опозиционно настроен конгрес, почват кандърми, караници, а може би просто така са прикрили решението си, което те са искали да вземат, да отрежат Южен Виетнам, ужзат караници. Отрязва, това го коментирахме вече друг път, но точно по подобен начин спират помощта за Южен Виетнам и той за няколко месеца катастрофира. Включително ние снимки от покрива на американското посолство, бягащи виетнамци. Това е лоша новина за Зеленски и може би добра за края на войната. И продължаваме към финалната тема за днес, която е много интересна. Значи тя е свързана с другата война, която е в Израел. Значи днес, тази нощ, израелски танкове са влезли за кратко в ивицата Газа и са се изнесли. Това прилича на пропагандна акция, подобно на атаките на Зеленски. Ако се вгледате, ще видите, че е точно това. Какъв е смисъл някакви танкове да влизат за кратко и да се изтеглят, без да задържат никакви позиции? Какъв е смисъл да вкараш танкове, примерно, за да унищожиш някакви позиции, рискувайки самите танкове, и след това ги оттегляш и уния хора заемат същите позиции? Защото там не разбирате, че позициите са хора. Там има защитни съоръжения, които са под земята,
Но отгоре това, което танковете могат да унищожат, то е над земята. Това са основно позиции на хора. Чували с пясък, прикрити така. Значи отиваш, разбиваш ги и след това не ги задържаш тия позиции, да не ги заеме врага пак и ти да настъпиш от тях, па се оттегляш. След това прилича на тия атаките на Зеленски, които са с пропагандна цел да покажат на Запада, че прави нещо. Което е признак, че Израел се страхува. И като доказателство за това ще ви приведа още един факт. И то е, вчера беше или завчера беше съобщено от американски източници, че Израел планира, преди да направи мащабно настъпление в Газа, да наводни тунелите, които са под нея. Един вид, за да избие там, да издави тия от Хамас, които се крият. Сега тази тактика подобна се обмисляше срещу завода Азовстал в, там в дето руснаците го превземаха на брега на Азовско море, Мариупол. Но първо този завод е по-малък от този град, който е примерно колкото София или малко по-малко, който е целият в тунели отдолу. Едно е един завод от типа на Кремиковци, нали, да наводниш тунелите под него, а друго е да наводниш тунелите, които са под цял град. Най-малкото не е сигурно тези тунели свързани ли са едни с други всичките. Не е сигурно могат ли да се затапят. Ако се види, че влиза вода в един от тунелите, взривяваш връзката към съседната част от тунелите и другата част остава непотопена. Нали, това Хамас със сигурност са се подготвили. Сигурно знае. Тоест там става дума за много сериозна мрежа от тунели и идеята Израел да ги потопи всичките е невъзможна фактически, налудничава. Най-малкото Израел трябва да влезе на няколко места, поне от няколко места да вкара вода. Там ще трябва да се докарат помпи от морето, нали, да се прокопаят такива, нали, което най-малкото ще вкара израелците в някакви битки, за да осигурят трасетата на тая вода до там. И не е ясно, ще се потопили цялата Газа, цялото подножие на Газа ще се потопили. После не е ясна съдбата на израелските заложници. Не е ясно колко хиляди хора други извън Хамас се крият. Това ще бъде някаква абсолютно все едно да пуснеш атомна бомба там. И не е ясно ще има ли ефект. Но факта, че Израел обмисля такива действия и факта, че днес с нощи са направили така демо акция с танкчета, с знамена отиват, нали, за да покажат нападаме, ги мачкаме и след това се измъкваме. Това нещо по-скоро прилича на пиар акции, на пропаганда, което издава страх и отчаяние у израелците. Може би те са в капан, от който няма спасение. Защото ако вкарат сериозна военна операция в Газа и затънат в някакви тежки битки от типа на Бахмут или Мариупол, и това целият свят го гледа, и това насред изваждането на палестинския проблем пред целия свят да се обсъжда, това нещо ще е много сериозен проблем за Израел, ако той не може бързо да приключи с Хамас. А ако не влезе, вече извадения палестински проблем ще стои на масата и ще се види, че Израел не може да го реши с военни средства. Тоест, Израел е в трудна ситуация. Така че там предстоят, честно казано, ако съм в Израел, ако аз съм президент или премиер на Израел, аз не знам какво да направя в тази ситуация. Знаете, че политиците винаги казват, аз знам всичко, аз мога всичко, ще реша всички проблеми. Аз не съм политик, не съм дори израелски политик, не съм български политик. Знаете, по много въпроси съм казал, не знам какво да правя, защото ситуацията е доведена до безизходица. И по български проблеми съм казал. И сега действително ви казвам, аз не знам какво да се прави в момента. Да, изглежда добре да се създадат две държави, палестинска и израелска, по границата от 67-ма, това и Русия го предложи, но имайте предвид, че в Израел в момента чакат кръв заради тия 1400 убити. Тоест те първо трябва да вземат кръвния си данък, да изколят там съответния брой палестинци и тогава да, евентуално, иначе ако сега отстъпат, ще излезе, че са победени. А от друга страна, палестинците, които ги колят от 60 години, ако сега отново ги изколят, те няма да приемат мирно споразумение след това. Ситуацията е много сложна и тези последни действия на Израел така разбиват илюзиите, че Израел лесно ще се справи с Хамас. Което значи дълго тлееща рана. И не дай си Боже ескалация на конфликта и разрастването. Съвсем възможно е.
Поради тази причина би ви посъветвал да ходите на уроци по стрелба. Аз вече ходя. Не е толкова скъпо. Един патрон е между 3 стотинки и 1 лев. Колко му ще пистрелете там 50-100 патрона, за да видите как работи един пистолет. Може да гръмнете с пушка, с нещо. Обучете се да имате поне базови някакви военни познания. Припомнете си как се слага противогаз. Най-малкото гледайте дори някакви клипчета в интернет от войните да видите какво правят хората. Има инструкции за работа с РПГ, с всичко. Тоест обучавайте се военно. Имаше едни стари учебници по гражданска отбрана, на време сме ходили. Обучавайте се, защото ситуацията се сговнява. Отново ползвам тази дума, но тя е мек. Ситуацията става много тежка. И вътрешните проблеми в България може да изглеждат като някакви трохички страни с това, което може да ни се стовари отвън. Подготвяйте се, четете книги, свързани с военни действия, с конспирация, с подривна борба, с партизанизъм. Гоце Делчев, гения на това. Защото положението никак не е добро. Разбира се, винаги искам да завършам оптимистично. Нека се надяваме, че войната сериозната ще се размине, че войната в Украина ще приключи и че в следващите 3 дни от тримата основни опозиционни кандидати поне един ще поумнее да се откаже, с което да създаде интрига на изборите. Ще следим събитията и готов съм и с коментар, когато дойде разочарованието неделя в резултат на предателството на опозиционните партии. Това е за сега. Приятен ден!